Здравейте, Minecraft Gamer, аз съм Mon327 и играя в един сервер Perfect Night. И сега отивам да се бия на PvP, ако намеря някой. Ето един. Сега ще го изкилям. Ето, килнах. Този сервер не сме много, само аз имам той и още някакъв. Ще на спална. О, знам къде има човек за биене. Ето го. И го убих. Но имам и главата и сега да го изчакаме пак да влезе. Ето го. То се с горена и пълки. Аз нямам. То ще ме уби. То ще ме уби. Те са двама. Те ще ме изкилят. Хелпните. Хелп. Един го убих. Yes. Един го изкилих. Сега отиваме за другия. Това ще ме изкили. И да. Той вече за втори път ми идва. Един го изкилих. И другия. Yes. Този вече нямаше как да ме изкили, аз нямах никаква храна и... Мисля да се побия още малко. С тези там много слабати двамата. Не са слабати. Не можах да се ориентирам. Нищо. Ето, че единия пак го килнах. Тия ми се правят много отворени, но не ми се получава. Май ще ме изкилят. То ме кили. Един го килнах. Ама другия ще ме изкили. Килнаки. За втори път. И вече ме килнаха.
И скачам за последен път да се бия. Този път мисля, че ще е в тях късмета. Не знам защо. Да. Те могат да диха и ме бият. Ето, един го килнах, но втори ще ма килни. И не трябва да спирам с клипа, това